Здравейте с нови въпроси, които сте ни изпратили. Ивайло Костов пита: какво можем да очакваме от Мик Шумахер през следващия сезон? Възможно ли отборът на Хас да се представи по-добре и да се бори с останалите? Мисля си, че очакванията са отбора на Хас да направи много голяма крачка напред. Това е единственият тим, който тази година реално практически изобщо не промени автомобила си. Имат съвсем дребни изменения по крилата, по някои елементи, които да отговарят на правилата, които бяха променени за този сезон, като свиването на подовете, перките в главините на задните колела и дължината на елементите, които има в дифузиора. Така че техният автомобил наистина е реално технологично най-изостанал от всички останали и в така подобна техника няма как да оценим много и качествата на Мик Шумахер. Единствено сравнение можем да правим с отборникът му Никита Мазепин. И по-скоро оценките за работата на Мик са положителни от гледна точка на това, което той дава и като фидбек, като начин на работа, като комуникация с целия отбор, ако щете, като поглед към гумите на съперниците, представянето им. Той просто трупа опит и действително сравнен с онова, което показва съотборника му, той е много по-добре представя се пилот и в дългите серии, в една квалификационна обиколка. От тук насетне вече очакванията към него, след като е натрупал една година опит в Формула 1, стават много по-големи. Защото Хас до година целите ресурси на този отбор са насочени към един значително по-добър болид, който при това трябва да бъде изготвен в Ферари. Знаете, че те се отказват от работата с Далара, шаситата, цялата така основна структура на колата ще се прави в Маранело, където Симоне Реста пое организацията реално на изграждането на автомобилите на Хас, които ще имат цялата пък задна част на колите на Ферари, задвижваща система, скорост на кутия, задно окачване. И ако приемем, че очакванията са Ферари да направят стъпка напред и в това отношение, значи Хас би трябвало отново да стигнат по-напред в колоната по отношение на техниката, особено спрямо тази година. И вече Мик ще има доста по-добър автомобил да показва таланта си, да показва своя начин на работа в сравнение с това, което има в момента. Затова се очаква да бъде неговото представяне много по-добро. Всичко това е валидно тогава, когато говорим за изпълнение на договора с Хас, който той има в момента, т.е. да стои в този отбор два сезона. Но има и много така други възможности пред него, които спокойно могат да бъдат разкрити при едно евентуално разделяне на Алфа Ромео с двамата пилоти. Защото Алфа Ромео преподписа с Заубер реално контракт за сътрудничество през следващите години. В този контракт вече няма у нас и задължителна точка един от двамата пилоти да бъде определен от Ферари, а Мик е част от школата на Ферари, но се смята от много експерти, че Фредерик Васьор, шефа на Алфа Ромео Заубер, е насочил вниманието си именно към Мик, да го изтегли в Алфа Ромео, където също има много пряка връзка с автомобилите на Ферари, но колата е значително по-добра и до година вероятно ще бъде още една стъпка напред, защото Кими почти сигурно ще се раздели с Формула 1 от Джовинаци. Независимо от това, че той е единственият италянец, показва страхотни проблясъци от време на време, също в голяма степен хората не са доволни. Алфа Ромео като италианска марка някакси не може да се асоциира добре с Антонио Джовинаци като някакъв страхотен пилот, докато Мик е по-стабилен, може би да няма неговата скорост в една обиколка, но да видим. В крайна сметка има перспектива и то много добра пред Мик Шумахер. Той има и много, много добра подкрепа. Ако щете, дори в самия падок, един Себастиан Фетел, нищо, че кара за друг отбор, конкурентен отбор реално, е готов да окаже всякаква помощ на Мик и в избирането на траекториите, в някакви неща, които по принцип няма как да бъде споделяна тази информация между пилоти в различни отбори, но с Мик ситуацията е различна. Естествено е, че неговият цял мениджърски екип също му помага много. Той има възможност, Мазепин, например, е много недоволен от този факт,
че Мик тренира в симулатора на Ферари. Като Мазепин трябва да се готви за отделните състезания по един съвсем различен начин. Хас нямат симулатор или ако имат някаква технология, тя е много-много по-стара от тунази, която използва реално Мик Шумахер. Така че да видим, наистина, според мен, дори представянето му е една стъпка по-добро от това, което можеше да бъде, защото той все пак е под огромното напрежение също да се представи добре с тази фамилия, която има, но за сега той, нещата при него се получават. Той във всички малки формули, първата година му беше доста трудна и Формула 3, и Формула 2, след това ставаше шампион и сега вероятно стъпката към следващото първенство ще бъде много голяма. Да видим дали ще е Хас, Алфа Ромео, тъй като това е една нова възможност. За Алфа Ромео категорично се говори, че ще освободи и двамата си пилоти, така че ето единия кокпит може да е за него. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.